Здравейте хора, аз съм вашия любим ютубър Тони Тодоров. В момента съм в ето тази прекрасна местност. Там се водят разкази, че има мистериозна пътека. Сега трябва да видим колко са верни тези разкази. И заедно с мен идвате да видим тази мистериозна пътека. И като стигнем до пътеката ще се видим пак. Чао! Здравейте пак хора, в момента дойдохме на тази мистериозна пътечка. Виждате, че има някакви два реда камъни. След малко ще ви обясня какво е това цялото. Това е пътечката, за която ви говорих. Не е точно мистериозна, но е чудесно. Малко по-нагоре ще видим едно място с извинявайте, че кашам, нали, заеди студения въздух, извинявам се. Сега по-натам се качваме да видим тази чудесна пътечка. И сега докато се катееме, ако искате, абонирайте се за моя канал в YouTube Тони Тодоров с камбанката, за да получавате известие, да не пропускате нищо. Абонирайте, коментирайте за още такива пътеки, не за маскотки. И така, след малко ще обърна камерата, защото почти сме пристигнали до място, до първата спирка, но по-натам няма какво да се катеря. Това го казах и в миналото видео, не знам дали сте го гледали, защото още не съм го качил, разбира се, но ще ги кача тези две видео. И в миналото видео говорех, че е по тази пътека нагоре след първата спирка има още. Ама няма се качва, защото ако искате, след като казах, че се абонирате и коментирате и лайквате, ще се качваме по-нататък. Затова ето тук още малко ни идва първата снимка. Първата спирка, извиняйте. Малко да ви покажа местността, красота. Това е на ударци, ама май на буснек, не знам. Който е ходил тук,